agradável fiaca da na cela de gosto de plan do todo momento. Томов, хубаво подаване, възможност за изстрел по посока на вратата, страхотно. На втория етаж, няколко карамбола в средата на терена. Полувисока топка, възможно за домакините. Тук като че ли се влево сега атакува отново по левия фланг. Клаувер обаче там добре се намеси. Неговото изпълнение е висока топка, Фалбер над всички.